Може ли сега, вместо да отида при нас в аптеката за определена добавка, да отворя хладилника и да взема храна? Абсолютно можеш. И затова съм ви приготвила един пищов. Изведете си може телефоните, да го снимаме. момчета, и си снимайте този пищов. Истината е, че за определени състояния има определени макро- и микронутриенти, от които имаме нужда, и те абсолютно и добре заместват добавката, която може да бъде в шишенце в аптеката. Извела съм ви тези, с които най-често се срещам в практиката си, а именно липса на енергия, липса на концентрация, липса на сила, за да отида да тренирам, проблеми с съня, стресова ситуация, това е валидно както за големите, така и за малките. Мозъчната мъгла, в момента, в който четем нещо, ама нещо не го разбираме и трябва пак да го прочетем. Желанието за сладко, много хора казват, да ям сладко, но не мога да спра. Освен това имаме и моменти, в които изпитваме силно изтощение. Ние големите сме научени, че има пролет на умора. Обаче истината е, че децата често изпитват момент на изтощение. И това е момента, в който могат да се обърнат към храната. Дала съм най-лесните и достъпни източници на определени витамини, минерали и макронутриенти, които, като ги включим допълнително в менюто си, могат да коригират състоянието, което е изписано. Така че ползвайте го и прибягвайте към храна, а не към бутилчиците, които и без това имат достатъчно много пълнители в тях и ненужни вещества. Мила, гледам, че има желание за сладко. Аз много обичам сладкото. Да. Може ли да ни кажеш полезно ли е, вредно ли е, колко сладко може да се яде на ден? И тук има много митове и много легенди. Моята истина е, че сладкото е удоволствие. И то трябва да присъства в менюто. Но трябва да присъства в менюто в малка доза, която няма да наложи отлагането на допълнителната калория и захар в разни депа по тялото или пък, не дай се Боже, омазняване на черен дроб. И затова да, десерт може да се яде. Хубаво е да бъде в достатъчно малки количества. Да, може да бъде след всяко основно хранене. И в нутрициологията има едно правило. Всеки ден 30 грама черен шоколад. Това е нещо като мантра, нещо като по лекарско предписание. Така го даваме, защото истината е, че черният шоколад всъщност има огромно количество антиоксиданти. Спомага за производството на доста хормони. И шоколада, момчета, знаете вече, не се дъвче. Шоколада се смуче. Така че да си дигне температурата, когато го поставим в устата, да си освободи всичките аромати и да ни даде удоволствието от сладкото. Често пъти ми се случва да се натъкна на някой, който казва: изяждам цял шоколад и не съм заситил глада си за сладко. Това може да означава само едно – некачествен сладък продукт. Затова именно черния шоколад е нашето предписание, защото там какаовото масло, какаовата маса и, ако щете, даже емулгаторите дават това усещане за ситост към сладко. Стига толкова. Всички клиенти, с които работя, които имат проблем с сладкото, в момента, в който въведат правилото за 30 грама черен шоколад на ден, идват с щастливата новина, че вече нямат желание за торти, пасти, купени пакетирани десерти и така нататък. Това е абсолютно възможно, от практиката мога да го потвърдя. Тоест, стигаме пак до дозата и баланса. И до качествения продукт. Има ли такава храна, която е гениална и мога да си набавя повече макронутриенти от нея? Да, яйцата. Аз лично наричам яйцата гениална храна. Те имат високо съдържание на протеин, високо съдържание на мазнина, много ниско съдържание на въглехидрат, но все пак имат. Яйцата съдържат холин, яйцата съдържат витамини и истината е, че ако човек се чуди какво да изяде, но не знае какво му се яде, което вече е емоционален проблем, но затова много е дълга темата, за да ви разкажа, е добре да яде яйца. И ще направя само едно важно уточнение, където може би и вас ще изненадам. Когато консумираме готвени яйца, е добре жълтъка да остава течен. Защото в противен случай започваме да губим от полезните хранителни вещества на яйцето. Твърдо сварените яйца никак не са оптималният вариант за консумация на яйца. Приготвените яйца също не са вариант. Много хора консумират яйцата си сурови, което е напълно безопасно, ако яйцата имат печат върху тях, т.е. са преминали всички контроли, за да влязат в търговската мрежа. Когато консумираме домашни яйца,
колкото и доверен източник да е на домашни яйца, аз лично бих ги сготвила или бих ги минала поне на водна баня до 65 градуса температура. Има ли някакво ограничение в яйцата, в които трябва да изям за деня? Зависи за целта. Ако искам да поддържам здравословно тегло и здраве, да, има. И то е 2 яйца за дамите и 3 яйца за мъжете. Ако обаче съм активен спортист и имам определени цели, ти знаеш, с професионалните спортисти работим доста по-различно, там се бори всяка калория, всяко наличие на вода, всяко наличие на задържащи ингредиенти и така нататък, тогава можем да стигнем 10 яйца на хранене. И тъй като е много тегаво да сготвиш 10 яйца и умръзва като вкус, те ги пият. Не случайно в търговската мрежа и към днешна дата можете да видите тетрапак кутии, в които има вече счупени яйца, меланжирани, които могат да се изпият, няма проблем. При хората, при които целим редуциране на тегло, сваляме яйцето до 1 на ден, заради високото съдържание на мазнина в жълтъка.